Hi, my name is Peter Bisson, your teacher for each of the two yoga sessions on this DVD. Здравейте! Аз съм Питър Бисън и ще бъда вашия учител по йога във всяка от двете сесии, записани на това DVD. По своята същност, йога представлява съюз на духа и тялото. Можем да постигнем това чрез дишането, усещайки го осезаемо по време на изпълнението на разтяганията и позите. Вследствие на тази връзка между духа и тялото, можем да отпуснем в максимална степен неосъзнатите области на напрежение. Всяко разтягане и поза имат определена полза за различните части на тялото, тъй като йога спомага за намаляване болката в мускулите и ставите и подобрява стойката на тялото и общата подвижност. Резултатът от това е по-голяма подвижност и укрепване на цялото тяло. Йога има множество други ползи, като някои от тях са увеличаване на дихателната способност, кръвообращението, ставната подвижност, гъвкавост на гръбнака и издръжливост. Вследствие на практикуването на йога се намалява високото кръвно налягане и се подобрява функцията на органите. Можем да повишим жизнеността си и силата на концентрация. Чрез редовно практикуване на йога създаваме като цяло една положителна и спокойна връзка с самите себе си. Надявам се, че ще ви бъде приятно по време на двете сесии, записани на това DVD. Намасте!